Всеки от нас обича да се връща към хубавите спомени от детството си. Тук съм родена и тук израснах. Това е моят квартал – Лозенец. Тук прекрачих за първи път училищния праг. Аз съм Анжелина Тотева и съм кандидат за кмет на район Лозенец. Учих в Германия и във Франция. Завърших университета в Страсбург. Това ми даде възможност не само да усвоя езиците, но и да се запозная с две от най-добрите образователни системи в Европа. И въпреки, че част от професионалната ми биография е свързана с интеграцията на страната ни в Европейския съюз и работата в евроинституциите, винаги съм искала да живея и да се реализирам тук, в България. Натрупаният професионален опит използвах във важни сфери като сигурност, пътна безопасност, модерни комуникации и транспорт, които да съпоставим с постиженията на съвременния динамичен свят. Всичките тези години родният ми квартал също се развиваше. В някои аспекти положително, но други пораждат тревога и размисъл. Вярвам, че Лозенец може да бъде не само престижен, но и удобен район за своите жители, че той не може постоянно и хаотично да се презастроява, че всички ние имаме нужда от по-добра инфраструктура, от повече детски ясли и градини, от зелени пространства и приветливи и чисти зони за почивка, спорт и активен начин на живота. Вярвам, че за да постигнем това, най-важни са волята, усилията, отговорността на всички нас, които живеем тук. Но също така знам, че изискванията на хората за развитието на района трябва да срещнат разбирането, компетентността, мотивацията и енергичността на този, който е получил доверието им да ги реализира. Готова съм да посветя цялата си енергия, знания и опит, за да бъде районът ни едно по-добро и уютно място за всички нас. За мен ще бъде чест да получа вашата подкрепа, за да го постигнем заедно.